Много са хората в тази зала, които могат да бъдат на това място, но ние избрахме всъщност Наско и Руми, хората, на които се доверяваме в следващите 100 години. Наско, Руми, нали знаете колко е отговорна задачата ви? Значи това е семейството, което ще разчита на вас, тогава когато малко тръгват назад, вие да ги побутвате и да кажете, вашата посока е само напред. Да давате най-доброто, аз така, излизаш ли? Вашата посока е тази, ние ще бъдем до вас. Готов ли си, куме, да бъдеш винаги до него, да даваш най-доброто? Ти си стар боец, продължаваш да бъдеш боец, но това бъди боец и на полето на Таня и на Паси. Сега отваряш бутилката шампанско. Ето ги чашки за теб, чакате леко тук. Айде, Насе! Капелетурите. Майсторски. Майстор, да. Така, като барман! Майстор, ето, това е. Ама въпреки всичко, любовта на Таня ти излезе от шампанското. Да, налей сега в чашите толкова, колкото ще можете да изпиете, защото едно от суеверията е всичко до дъно се пие и ако само капчето остане в чашите, то това са сълзите на младожените. Няма да има сълзи, ще има всъщност сълзи от радост. Браво, от левито. Сега стане, вземете чашите, вашите красиви чаши. Чашите вземат и кумовете. Вземе тази бутилка, вземе. И разбира се, Руми е тази, която казва, нали знаете, върта си врата на главата си е глава. Тя ще отправи своето послание към младото семейство. Така, инструкцията да оберите на кучката с ръце. Кума, той нали, аз всеки да си вземе движението. Точно така. Браво, Руми! Любов, здраве, така, само секунда, после ще ви обърнем внимание. Продължавайте, Паси. Слушайте! Живи да са здрави, много да си деца, всичко най-хубаво и много успехи. И здраво от всички приятели! Много Хероини. Минимум! Вижте какво каза кумата и кума. На здраве за щастие на Таня и на Паси. Много дълги години